До края на месеца ще заработи и на практика новата агенция за безопасност на движението по пътищата. Все още няма избран ръководител на агенцията, която трябва да координира усилията на всички държавни структури, които в момента отговарят за политиките по този въпрос, обясни в студиото на Европа сутрин съветникът на премиера Бойко Борисов Малина Крумова. Очаква се именно тя да оглави агенцията. Агенцията ще заработи в момента, в който се определи нейния председател и се назначат хората. Предполагам, че в рамките на месеца това ще бъде вече факт. Оттам нататък задействането се случва и в момента. И по отношение на законите, и по отношение на другите. Първата задача каква ще бъде? На агенцията ли? Да. Те са много. Не бих искала да ги приоритизирам, но за мен е най-важната задача е именно да се подготви добра законодателна промяна и тези закони да бъдат възприети, широко възприети от гражданското общество, от администрацията, от бизнеса и академичните среди, за да влязат в сила и да бъдат приети, така че да бъдат познати за всички и всички ние да знаем всъщност какви правила трябва да спазваме, когато се движим по пътищата. Решенията, които се взимат от ръководството на новата агенция, са задължителни за всички министерства, които имат отношение към безопасността на пътя. Според Малина Крумова, при катастрофата на магистрала Струма не може да се търси вината в неработещата табела на новооткрития участък. Все пак видимостта е била силно намалена и водачите е трябвало да се съобразят с условията. Според Крумова, новото предупредително табло ще бъде пуснато в действие скоро. Системата ще функционира съгласно договора, защото тя е предвидена да бъде напълно функционална след приключване на лот 3.1 на магистрала Струма. Тоест, на този етап не можем да говорим за неизпълнение на определени задължения, тъй като срока все още не е изтекал, този етап на лот 3 не е приключил, този етап на автомагистрала Струма не е завършен, така че няма как да кажем в случай, че не е изпълнено някакво действие. Според Малина Крумова, информационни и предупредителни табели трябва да има на всяка магистрала у нас. Така водачите ще знаят дали има препятствия, отклонения на движението или инциденти, което ще улесни и властите, които отговарят за безопасността на пътя.